Когато се събрахме преди 2 години да учредиме Българска аграрна камара, след срещите си казаха, бе, май пораснахме. Разбрахме, че когато всички сме заедно, че когато сме в този състав обединени, ставаме изключително незаобиколим фактор. Това, че ние като организации задаваме по-скоро политики в много от секторите и се надявам това да продължи и занапред. Също така искам да изразя своето задоволство от това, че тук вече на една маса сме всички сектори заедно. Започна това интегрирано коопериране между нас. Това всичкото, което и днес се случва и последните 2 години се случва, е изключително важно за българското земеделие. Трябва с всички сили да го държим живо и да се развива. Днес един много хубав подарък получихме камерата от една много важна дама за нас всички. Това е един кактус и той символизира всъщност нейното пожелание към нас. Тя ни пожела да бъдем като този кактус. Кактус е както устойчив, така и бодлив. В крайна сметка ние сме хем устойчиви, хем показахме, че можем да бъдем и бодливи. Земеделието е изключително важно за икономическото развитие на страната, а нашата мисия е да го направим по-силно, по-конкурентно и по-проспериращо. Много често напоследък чуваме как трудните времена създават силни хора. И си мисля, че точно в тези времена, в които сме днес, всъщност създава едни лидери в земеделието, лидери в политиката. И вие сте точно пример за това. Не забравяйте, че вие сте хората, които храните населението не само на България и на други държави. Уважението, авторитета, което има тази структура, се дължи на правилните основи, които бяха положени при нейното създаване. Ясни ценности, общи ценности и ясни и общи цели и най-вече, че те кореспондират напълно с очакванията и нуждите на българското земеделие и българските производители. Бих искал от името на министъра и целият ни екип да поднеса нашите най-искрени адмирации.